Презентация отново ще бъде онлайн. Ще представя Яна Кръстева, Б клетъчни субпопулации, корелацията им с хуморален имунен отговор при пациенти с COVID-19. Имаме ли някаква връзка с презентиращи? Здравейте! Надявам се, се чуваме. Чуваме се, но не се виждаме. Здравейте, сега всичко е наред. Здравейте, сега би трябвало да видим презентацията. Яна, само ще помолиме малко по-високо, за да те чуваме и по-добре. Заради маската, да. Маската, ако може също, за да те чуваме. Така. Така, надявам се, че сега всичко е наред. Уважаеми колеги, благодаря за и организатори, разбира се, благодаря за възможността да изнеса настоящия доклад пред вас. Той е на тема Б-клетъчни субпопулации, корелация с хуморалния имунен отговор при пациенти с COVID-19. Бързо разпространение на SARS-CoV-2 инфекцията в последно време и глобален мащаб доведе до интензивни проучвания върху имунологичните детерминанти, свързани с прогнозата и лечението на COVID-19. Тук можем да видим, образно казано, разпределението на силите в имунния отговор към COVID и хронологията на възбуждане на отделните компоненти на имунитета. По отношение на имунния отговор към COVID, акцентът в повечето проучвания пада върху Т-клетъчно медиирания отговор и върху специфичните антитела с определен неутрализационен потенциал. Това, разбира се, има своето обяснение. Смята се, че ако Т-клетъчният имунитет се активира адекватно, той осигурява една сравнително добра протекция. Според различни автори, дългосрочният имунитет срещу инфекцията е с клетъчен произход. Разбира се, специфични антитела се наблюдават доста време след преболедуване, но се смята, че техният потенциал по отношение на контрол на една евентуална реинфекция не е много сигурен и може би не е достатъчен. Информацията за ролята от друга страна на Б-клетките в този процес е далеч по-оскъдна. Ето защо ние си поставихме за цел да проучим връзката между Б-клетъчните субпопулации и неспецифичния и специфичния хуморален имунен отговор при пациенти с COVID-19 инфекция. По отношение на пациентите и методите, бяха изследвани 23 хоспитализирани пациенти с доказана SARS-CoV-2 инфекция посредством PCR. Близо 50% от тях бяха във възрастовия диапазон от 35 до 65 години, като 60,8% от тях бяха от женски пол. Началото на симптомите, сред които най-често срещаните, бяха в този ред кашлица, фебрилитет и отпадналост. Беше средно 11 дни преди първото изследване при нас. Имаме само един напълно безсимптомен пациент от 23-мата. Сред най-застъпените придружаващи заболявания бяха сърдечно-съдовите с 73,3%. Единични бяха случаите на диабет, някои хронични обструктивни белодробни заболявания и други. За да установим Б-клетъчните популации и субпопулации, използвахме фолцитометрия за определянето на неспецифичния хуморален отговор, хуморален имунен отговор в лицето на имуноглобулините от трите класа, ГЕМ и А серумни, и С3 и С4 фракциите на комплемент. Използвахме турбидиметрия за оценка на специфичния хуморален имунен отговор върху толкова срещу толкова спрягания S-протеин, имуноглобулини от класовете G и A. Използвахме търговския лай за китове, като резултатите обработихме с съответните статистически методи. По отношение на резултатите, специфичният хуморален отговор, близо 74% от изследваните бяха положителни както за IgA, така и за IgG специфичните антитела при своята първа визита. При това прави впечатление, че преобладават високите стойности на индекса при двата класа антитела. В 65,4%
процента от случаите стойностите на IgG са по-високи от тези на IgA. Освен това, при 42,5% от пациентите се установяват повишени серумни нива на IgA, като наличието на антитела и техните стойности корелират с повишен процент на общите B-клетки. При една от нашите пациентки специфични антитела се появиха още на ден 5, което според някои автори дори може да е белег за едно неадекватно ранно, на една неадекватно ранна активация на B-клетъчния репертуар, която дори в някои случаи е характерна за някои автоимунни заболявания. Разбира се, ние сме отчели началото на симптомите, като допускаме, че преди това може да има, разбира се, асимптоматичен период. 9 от нашите 23 пациенти бяха наблюдавани в динамика между 7 и 14 дни след първото изследване, а пък то от своя страна от 5 до 15 ден след началото на симптомите. 4 от тях сероконвертираха средно на ден 11 след началото на симптомите. Това кореспондира добре, впрочем, с литературните данни, според които специфичните антитела се появяват между 7 и 21 дни след началото на инфекцията. Двама от първоначално позитивните пациенти показаха едно повишаване на индекса на IgG и IgA или само на IgA, а двама обратно показаха намаляване на първоначалния индекс. При нито един обаче не се наблюдаваше серорегресия в периода на проследяването. Какви бяха промените при някои белимфоцитни субпопулации? Тъй като в литературата най-коментирани са субпопулациите на изтощените, на плазмобластите, на антитялопродуциращите, на наивните и съответно на клас не превключили и превключили. Това бяха популациите, които и за нас представляваха интерес. Смята се по принцип, че антитялопродуциращите се повишават много силно при пациенти на апаратна вентилация. Нито един от нашите пациенти не беше такъв. Освен това, според различни инфекции и изследвания, инфекцията се асоциира с повишаване на плазмобластите, на изтощените и от друга страна намаляване на наивните и клас непревключилите. При нас не се установиха статистически значими промени спрямо стойностите на здравите, може би с едно натрупване на данни, вече ще се установи някаква тенденция. Независимо от това, ние наблюдавахме някои индивидуални промени в белимфоцитните субпопулации, които очертаха, образно казвам, различни B-клетъчни имунофенотипни профили. Наблюдава се повишаване основно в плазмобластите, разбира се в белимфоцитите като процент и в изтощените белимфоцити и в 39,1% от случаите се наблюдава намаляване при непривключилите класа. На графиката не е отбелязана една специфична субпопулация, при която нямахме никакви промени. Това са белимфоцити, които не експресират нито IgD, нито CD27, така наречените W-негатив, които според някои автори се свързват с неблагоприятна прогноза и впрочем също са характерни за някои автоимунни процеси. В заключение можем да кажем следното. Наблюдава се активиране на B-клетъчния имунен отговор с повишен синтез на IgA и IgG специфични антитела срещу SARS-CoV-2. Наблюдава се корелация на специфичния хуморален имунен отговор с повишени стойности на B-клетките и се отчитат хетерогенни промени, отбелязали сме ги с и или, тъй като те са индивидуални, не са скачени с промени по другите популации, не са наблюдавани по този начин, а именно повишаване на общите белимфоцити, плазмобласти и изтощени B-клетки и намаляване на непревключилите класа субпопулации. Благодаря за вниманието. Благодарим и ние. Въпроси от публиката има.
Здравейте, благодаря за тази презентация. При мен възникна следният въпрос. Смятате ли, че промените в процентно съотношение на тези субпопулации може да бъде по някакъв начин афектирано от лимфопенията? Защото ако лимфопенията е на специфични субпопулации, това може изкуствено да промени баланси и съотношението на наблюдаваните от вас, без те сами по себе си да имат някаква инвазия или промяна. Това ми е първият въпрос и втория. Щеше да е така по-ясно за мен самия, ако виждахме в същия момент същия тип експерименти с здрави донори, как се движат като съотношение и като промени. Благодаря. Да, благодаря за коментара. Започвам отзад напред. Това е една от насоките, които са заложени в бъдещи изследвания. Отчитам го като недостатък. Винаги е добре да се сравни с здравите. Колкото до разпределението и промените на субпопулациите, да, направи ми впечатление, че при 1% и абсолютен брой, разбира се, на Б лимфоцитите като цяло, имаше някои раздвижвания в субпопулациите, в рамките на Б-клетъчния компартмент, който, разбира се, може да повлиява имунния отговор. Особено при превключването на класа наблюдавахме и пациенти, при които има натрупване на клас не е превключили, при тях може да има, разбира се, някакъв проблем при активирането на Б-клетките. Професор Михайлов, ще уточни. Тъй като аз съм в авторският колектив, първо аз не можах да разбера въпроса за здравите контроли. По-ясно, така. Съгласна съм абсолютно с това, но поради факта, че ние разполагахме с по-малко време, не представихме в този вариант слайдовете. По отношение на втория въпрос, дали лимфопенията може да се отрази върху разпределението на популациите. Сега, тук тези популации, субпопулации на Б-клетките, не са правени в абсолютни стойности, а са правени като процент от Б-лимфоцитите. Интересното, което беше в тази група пациенти, че наблюдавахме като цяло завишени стойности на Б-клетките, не само като процент, но в една немалка част от 23 пациенти и като абсолютен брой. По-нататъка вече ще работим в насока абсолютни стойности на тези субпопулации, но не ги свързахме с лимфопенията поради факта, че Б-клетките в тази голяма група не бяха намалени. Имахме двама пациенти, при които бяха на долна граница, като по отношение на тези популации ние сме се съобразявали и с възрастовите стойности, което допълнително затрудни представянето им като здрави, съпоставянето между болните и здравите. Аз също исках да попитам нещо по отношение на референтните стойности, защото и нас това ни вълнува. Ви разполагате ли с собствени референтни стойности за субпопулациите? Не. Литературни данни, предполагам. По литературни данни са собствени, не. Професор Кюркчи. Здравейте. Моя въпрос е относно пациентите. Имаше ли от тях такива на кортикостероидна терапия? Нямаме такава информация. Тоест не знам до каква степен имало такова медикаментозно потискане. Всички пациенти са хоспитализирани и всички пациенти по данните, които имаме информация, са били на кортикостероидна терапия, разбира се, тъй като това са, не са леки случаи на пациенти и вашия въпрос беше в контекста, че това би могло да се отрази на Б-клетъчните популации, разбира се. Групата ни е много малка и по-нататък ще работим и в тази насока. Вече сме събрали данни, които ще ги обработим в бъдеще.
ако приключихме с обсъждането. Да благодарим отново на презентиращия.